Ето е втора част. Не очаквах да ми е втора част. Вече аз намазах през това време, през което видеото се обработва. Намазах и втората палачинка. Сега май сгънах по-добре, като гледам, да. Днес съм тренировки. Горката чиния. Гледайте. Стана ни една мекчета, трудно с това чудо. На чудесата. Боже, ами къде слепите, къде не ви е работата, бе? Палачинки такива. Майко. Няма да го спомням цели спокойно. Шоколад нямам най-хубавия вкус, но просто нямам други и нямам избор с какво друго да си мажа. Майко. Това стана по баркота. До тук беше с шоколада, като ви сме из третата палачинка. Майко! Мека, сега да завием и третата палачинка. Ето ги трите палачинки. Това отива за... Не съм да натисна. И виждане хора, надявам се да ви е харесала втора част и до някой друг. До някое друго видео.